Добре дошли в сайта на Servia TV. Днес ще ви представим електрическа ренде на марката Magtech MT191 на бранда Makita, хоби версия. Удобна и практична машина, ширина на рендос на 82 мм с не лош мотор от 580 В. Оборотите по натоварване са 16 000 оборота. Теглото му е сравнително добро, 2,7 кг. Като цяло мисля, че добра машинка. Дълбочина на рендосване от 0 до 2 мм. Разграфери са, показани са, може да покажем, 0 до 2 през 5 мм. Има възможност за включване към пръснокачка и това е общо взето. Цяло. Може да ви пуснем да видим как работи. Има два твърдосплавни режещи ножа. V-образен канал. И сега ще я пуснем да видим как работи. Също така в комплекта имаме ключ. Така ще настроим примерно на 0,5 мм. Айде на едно ще го направим. И да видим какво става. В момента е на 1 мм, ще направим стъпката на 2 мм.